Така. И това искаме заедно всичко. Той го забрави. Госпожата ни казва тихо деца. Ти ще го запишеш отделно това. Дълъг път имам аз, ела с мен в този час. Приключенията пак винаги с нас. Добре дошъл в нашия клас отново, където приятелството не е нищо ново. Кико влиза с усмивка и стил, с него в отбора печелим без пир. Винаги с нас. Галина рисува мечти в тетрадка, винаги точна, умна и кратка. До нея сме всички голяма дружина и в класата стая пълна лавина. Винаги с нас. На междучасието всички бягаме вън, разказваме вицове, няма време за сън, шеги, закачки и гонене в кръг. И после ни връща училище звън. Госпожата ни казва тихо деца, а ние се смеем макар за сега. Имаме стил, за това не сме случайни, сме истински, ти запомни го и знай го. Дълъг път имам аз, ела с мен в този час. Приключенията пак винаги с нас. Валерия, Калина и Вики звезди, те покриват небето и то ясно блести. С 3 сърца и 3 души, на. Всеки миг с тях магия звучи, те са песен, която в сърцето топти. С 3 сърца и 3 души. Дълъг път имам аз.